Здравейте, Майнкрафт маниаци! Отново сме в нашата сборка. Техно Ейч 1. Оглеждам се тук да видя за какво иде реч. Опа, вече последната от тази фирма, от тази фактически. Последната, колко отдавна не съм идвал. Може да видите сега тук как летим ли. Последната фактически ферма на курито се изпразва. Виждате как сега се зарежда просто. Толкова отдавна не съм идвал. Интересно, наистина тук имаше едни колички. Аз не един път ги обирах. Има много интересни работи в тях. Даже 1-2 диаманта намерих. Такива вагончета. Знаете за какво става дума. Да видим тук и дърво отгоре. Та в тази серия какво ще правим? Ами продължаваме технологичното ни развитие, така да се каже. Смятам да отидем в Ада. Не знам какво е, що е там. Да направим една друга работа. Чакай да се заредим мапа хубаво тук. Ага. Ко събираш, не е ясно. Така. Телепортирам на в холм. Да си ходим у къщи, да се зареди къщата ни. Така. Адиде. Зареждай съде. Добре. Продължава се зареждаме. Вече сме почти готови. Я да видя аз тук долу. Тук смених малко клавиатурата и ми е крива сега. Заредено ли е тук всичко? Копаем ли? Какво копаем? Ванадиум. Добре. Тук, като гледам, тук копаем нещо друго. И науковтата клавиатура. Добре, тук нямаме проблеми такива. Тук е лид. Тук е лоу. Като виждате, то се въртят в кръг тук. Нещо да се въртят там. Няма проблеми. Тук какво имаме? И тук правим ванади. Добре, тук почти свършва, но той няма да свърши, да. Така. Я да видим тук как работим по въпроса. Ами тук не работим, бе. Защо не работим, а? Я да се телепортираме долу в избата. Хоп. Избома. Избо. Сега ще направим тогава. Ще зададем в избата. Да се крафтят примерно. Първо 5000 сметни. Ще ги пуснем няколко по 5000. Добре. Така, появиха се. Хоп, старт. Още 5000. Да поизчакаме малко. Така, готово. Старт. Взеха да се правят вече. Те сто нещо, те се препращат. Уп. Мали, как бързо. И спейсбара ми е много фалшив на тази клавиатура. Не е добре работата. Така, да видим тук докъде сме докарали. Добре. Всичко е наред. Тук как сме с нещата. Фри, мри, нямаме много фри. Добре. Добре. Малко са поизпразнили, но добре. Ти си работиш тук дистилационната кула. Сега отивам горе и оп, сега ще се сложа в един съндък, не в този естествено, че е много зле, много високо. Тук ще се сложа повечето инструменти. И тук ще го оставя тук. Това ключове. Така. Тос ендер. Напротив, ето този ще го оставя.
Така. Ставим си двата меча само. Малко wireless-а също не ми трябва. Манджичка. И да видим сега тук какво става. Sand. А, о, чакай, то тук е направено, да. Ай, го Soul Sand. Ще вземем и едно стикче. А как се казват тия черепи? Много имаме. А, всичките ли? Ай, половината. Да видим. Добре. Сега. Мисля, че това е. Квантова броня, заредена, всичко е наред. Я да видим. Так, пълни сме почти. Levitation on, gravitation off, там дран-дран или обратно, все тая. Опаля. Хоп. Отиваме да видим какво ще направим тук. Не знам дали тос или другия меч. Според мен другия би по-силно, ама... Хайдем тук, да кой иди реч. Тук съм планирал вече да всичко да е окей, бе. Мале, леко става ресурси. Я да видим. Мечовете още работят, бе. Добре. Хубаво, хайде, оп. Сърчица, чак. Добре, аз точно за това го взех той. Така. Закарай ги нещата така там. Добре. Добре. Къде да отидем сега да видим? Които има? Къде сте пилите тук? Кокошки. Опа. Добре. Я да видим сега. О! О, добре, един с вас не да се бие се. Колко бързо вървим сега. Виждате, това ми е втората база, от тук вече тръгвам в третата ми подводна лава база. Оп, нещо. Възможно ли е да крашна? Не. Нещо просто докато зареди. Текстурите, аха. Я видим сега с каква скорост можем да развием. Газ. Тук е по-голям коридора, виждате. Мхм. Добре. Обаче аз тук няма как да изляза. Аз не съм се взел копачката. Лоша работа. Чай да хапте малко. Добре, това няма никакво значение, си мисля. Можем. Така. Естествено, трябва да знаете, че с квантовата броня в лавата може много бързо да... Няма проблеми, тя обира много. Сега, ето ни е базата. Обаче аз много лошо направих. Тук, къде този... Къде ще го правя това нещо? Много лошо, ще трябва да копая с ръце или ще се върна, затова ще спра записа. И така, няма, просто поизкопах само малко, няма смисъл да се връщам, реших така, да се полигавя малко. Сега, какво правим тук? Слагам го този чай да видим тъй дали може, тъй ще ми разрешили или не. Сега. Хоп, хоп, хоп. И, трябваше май отдолу да слуша. Лошо е. Я чакай тук да видим. Забравих и отдолу. Да. Той. Така, я да видим сега, малко тествам втори път. Опа, малко се изликува. Ето го, приятеля ни.
Пускаме той да видим за кой да реч. Айде де, айде де. Възстанови се малко той уни. Малко сега ще гръмни. Може би, може би не. Ръпаме се да видим за кой да реч. Уичера. Айде, приятелю, готов ли си? Айде, уха, его, гръмна бая и го почваме. Кой, кого ще видим, не знам. Кой? Има това на живота ти ли? Наше как е добре, не мърдаме с квантовите брони. Ой, ой, бой, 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 бой. Ето я, недър стар един брой. Ето така се прави. Добре. Чат, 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 чат. Добре. Един брой, недър стар и Division Sigil. Добре. Сега ще направим още няколко пъти тази процедурка. Слагам го пича така. Оп. Оп. А, той чай го махнем. Чай да видим. Кой да реч? Така. О, тук нищо не добре. Така. Един, два. Чай да дадем така. Добре. Приятели, любими. Почвай да си възстановяваш живота. Значи можем да талим. Уичарчо! Трябва ти може би 4 недър стара. 4 пъти трябва да го убием. Не знам как сме с живота. Имаме още. Чуда са дали. И други. О, его е. Добре, добре. Добре. Ти къси, що си за какво са бориш? Я тук така ела. Я и ваш дава. Къси ти, бе. Натура, матура, някакви паяци, гадни връзки. Айде. И тебе тук. Айде, убирайте. О, то смече бая силен, бе. Май, май. Така, убираме експириенса. Така, спирам меча май. Изгасаме го. Сега. Слагаме го този приятел. Пак така. Тук кое е? О, добре. Так, так, так. Ай го. Пускаме малко пича. Като гръмне там пича и го мятаме. Ева, Уичар. Лош. Трети номер, Уичар. Литваме. Ти си. И та почваме. Така, така, така. Стара го няма плавата, много добре. Така. Добре, правим четвъртия Уичър. И да си ходим вече, нали тъй беше. Так, так, так. Айде, приятели любими. Добре, 1-2 милиона само сме изхабили. От енергията ни.
Добре, айде, айде. Готови сме почти, зареждай. Аз имам още един-два, мога да направя, тъй те съм сафарал. Ама много бакуци. Айде, гърми, гърми. Зареждай се! Witcher, Нобер! Четвърти. Няма проблем. Ти не аз ръпи. Опа, секунда. Така, карелки чудовището. Нека телефон ма обезпокои. А, какво стана се? Какво прави се? Какво са замисли? Що не мога да удрям? Бронирам да мота. Аре, бе. Влеза в тебе направо, бе. Не е там, бронирай. Какво са, дай по тебе да видим. 4 звезди. Стига толкова смая, какво ще кажеш? Стигат ми 4 звезди или 5 ли бяха. Айде още една, айде последна звезда. Правим. Къде отидаха главите? Так, так. Я чакай първо да изпразним тук малко територията. Така, така, тия бакуци ги разкарвам. Тайнтят сол. Някакви бакуци. Цинк, минк. Дивижън сигил, не го знам което. И 4 звезди и те да заминават. Да сме сигурни, че ги имаме. Приятели. Давай смело. Гърми на воля. Съгласен съм да гърмиш. Даже 2, защо не гръмна? Не направя 2 едновременно. Моля да направим и 2, а? Можем ли я да видим? Да експериментираме. А, ай го, пауър! С 2 уичера ще са бими. Ми ти е го. Ууу, не е готов. Почвам, почвам да. Мале, аз там подкарам. Може би всеки момент ще стане рад. Айде, приятели. Чао, бомбина. Ко стана? Се предаваме ли ко? Ко стана? Окей, всичко е наред. Префърляме всичко. Така, глави, звезди. И сме готови. Така, сега. Изключваме меча, хващаме другия. А защо другия? Оставам си с него. Къде ми ето и? Добре. Чакай сега тук. Айде едно такова да щупим. Айде, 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 айде. А, ето тук е. Да зазидам тук дупката, от която излязах. Право се телепортираме в базата. Къде съм аз? Лава. Къде ми ето име? Ага. Блейз, не Блейз. Къде ми е централната база?
Ето е. Welcome to the jungle! Хайде, бързо, бързо! Та, убихме 6 пъти Уичера, даже накрая на последното беше Double Kill. Добре. Я да видим сега. Доволен съм от себе си. Много ги убихме. Я да си вземем всичките другите такъми. Това тук са така. Разни работи, отверки, ключове. Чукове, кирки, тук е мемори картата. Естествено, портабъл селайн също е много важен. Инструмент. Даже ето така. Добре. А да видим и Недър Стара за какво може да ми послужи сега. Опаля. Бикън. Много добре. Недър Стар генератор. Добре. Ето като виждате. Ай, тия филд генератори. Ай, за тя говорим. А какво забрави с тия филд генератори? Quantum Chest. Да. Филд генератори. Друго. Какво можем да направим с тях? Quantum Chest 4, Quantum Tank. Ето го, ето го другото по-важното. Advanced Mass Fabricator. У материята. Материя плюс фабрикатора. Или другото. Advanced Replicator. Също другото, което трябва такива работи. На кой дах реактор Марк? Да, ето тези сериозни машини. Телепортер за сега. С малко девайсче ще нателепортира. Плазма генератор Марк 2. Затова също не трябва. И трансмитери. Да. Ето за тези неща се бориме. В този епизод мисля, че напълно достатъчно беше това борбено наше положение. Да видим пак отново. Тук за какво се бориме. Дали. Охо, я да видим тук. Оп. Ха-ха, вече сме изпразнили един алуминий. Те нямаме алуминий вече. Добре. Но имаме друг модел алуминий, който няма проблеми. Пиши ми алуминиум. Гледай за какво става. Ор. Не. Айде да напишем алуминиум. Леле-леле, крашът алуминиум. Не знам си какъв. Не на грех теч. Айде го сега. Тези няма да даде. Аз съм ги смлял всичките алуминии, бе. Браво. Браво, браво, браво. О, другите орите. Я видим какви други орите. А, ето е. Тин. Не алуминии, бе. Тин, бе. Тин беше, бе. Его тина. Мели ми тин, бе. Това е... А, алуминии сме смелени. Сега почваме тин. Сега. Естествено. Да. Виждате, алуминиум, а тин също мелим. Виждате, алуминий и тин. Добре. Грешка няма. Взимаме той. Слагаме тук това тин. Какъв е Industrial Craft? Добре. И го превъртаме с тази машинка, естествено. Знаете как става. Хоп, вече съм обяснявал.
Като се превърти в машинката и започва да идва тука вече. Да. Много добре. И започва постепенно да се запълва всичко с тинче. Ето тин, тин. Въпреки че... Хубаво. Сложим първо другия тин. Или алуминия първо. Така. Я да ги пръсна първо тия работи. Уху. Тин, тин, тин. Алумин. Алумин, бебате! Оп! Алумин, почвайте да работите. И така, сега ще напълня постепенно тези неща. Да видим. Ор. Ето вече. 49К. 5К се е превъртял. И другия може би трябва да го сложим. А, не, няма как да го сложим и него, защото... Да. Абсурд. Два вида няма как да го сложа. Да. Добре. Оп. Ама не е добре така. Трябваше... Айде ела тук е приятел. А, така. Като сложа така, аха. Ай, сега ще го видим колко е наличността на екран. А, така, 49К, 48К. Аааа, да се вижда как пада. Аха. Добре. Това е много добре. С това смятам тази леко кратичка серийка. Не е много кратичка, половин часова. Почти 25-6 минути сигурно, не знам колко е. Вече пак половин час. Вървим в случая, винаги сме по половин час поне. Няма как да е по-малко. Обичам дългите серии аз. Не мога такива къси работи. 10 минути, 15 минути. Да. И така. До нови срещи в следващият ни епизод, в който вече ще има отново индустриализация, няма да има бойща с уичери и други гадни животни. Видяхте как сега бронята малко отпадна, но добре. До нови срещи в следващият ни епизод.